преди няколко години си мислихме, че не може да има по-силна песен в репертуара на Фики Стораро от Издислав, но ето, че той надгради. Тези дни най-коментиран е новия клип на Фики, където той е в ролята на Аквамен, а Аня Пенчева играе майка му. Сюжетът на видеото е много завладяващ. В началото Аква Фики влиза гол до кръста в дома на майка си и започва да се оплаква от релическата героиня пред погледа на кахърната Аня Пенчева. По някое време, докато са пред камината, Аня Пенчева му дава чаша чай и загръща с родопско одяло нацепеното си отроче. В клипа цари такава селско-битова атмосфера, че всеки момент очаквах от някъде да изкочи Христо Стоичков и да ги почерпи с бабек на промоция. Сега ще коментирам този клип шедьовър с главния герой в него. Представям ви Аква Фики. Тя се оказа като всички други, майко. Фики! Майко, обичам я. Фики! Сърце ми е тя. Нещо си се объркал, аз не съм ти майка. Може би си премръзнал в студената вода и аз ще ти дам едно одяло да се сгрееш. Ето, Сашо Вълчев ти го подарява. Оплел го е ръчно от космите на гърба си. Да започнем, заповядай, завий се и да започнем. Благодаря за мен, често това, че съм тук в това студио. От начало. Благодаря ви. Прекрасно дяло. Да, първо добър вечер, Фики. Добър вечер, господин Сурбаков, ето така ще се завия. Много ми е приятно. Здравейте. Виж сега, господин Сурбаков, изпяхте новата си песен, защото истината е, че ти вдъхнови клипа с книгата си «У майки ни». Така ли? Уважаеми дами и господа, аз съм Аква Фики, българският Аквамен и изплувах от дълбините на Перловската река. Затова може да ме наричате Аквамен. Фики, ти очакваш ли новият ти клип да придобие такава огромна популярност? Ако трябва да бъда честен, не, но така се радвам, ако песента е докоснала феновете. Аз самия по време на клипа, господин Сурбаков, се разплаках. Защо се разплака? Защото е някаква много тежка балада ли? Не. Защото, господин Сурбаков, осъзнах, че щом Аня Пенчев ми е майка, значи Сашо Диков ми е баща. Да, логично е. Логично е, да. Майко, обичам я! Така, господин Сурбаков, в клипа тъкмо съм се завърнал от морските дълбини. И така водата ми случиха невероятни неща. Какви невероятни неща? Ето, например, веднъж срещнах една баракуда и тя ми проговори с човешки глас. Вика, Аква Фики, на баш ще плувам по-бързо от теб. Викам, глупости, ти нямаш крака. А тя вика, ти пашото имаш. И се посмяхме, господин Сурбаков, под водата, балончета излизат на хори. Значи ти имаш дарбата да говориш с животните, така ли? Да, разбирам езика на морските обитатели, господин Сурбаков. Веднъж дори хванах златната рибка и викам, златна рибке, сега ще ми изпълниш три желания, нали? А тя каза, аз не съм златната рибка, аз съм попче жълтеница. Наричай ме Сашо Жълтия. Абе, добре, бе. Между другото, господин Сурбаков, знаеш ли кое е най-хубавото ястие, което съм ял? Кое? Рибената чорба на малката русалка. Така. Майко, обичам я. Доколкото схващам идеята ти, Аква Фики, ти си някакъв супергерой, така ли? Точно така, господин Сурбаков. Аз съм супергероят на поп-фолка. Спасявам фолк-певици. Ето, между другото, веднъж, докато бях в морето, на помощ ме повика Преслава. И? Чух я да вика, Аква Фики, помогни ми, давя се. Казах и, е как няма да се давиш, като си отрязаш норхела, е? И смях. Може ли така да и говориш, бе? Аз предполагам, че жените обичат да ги спасяваш с тия големи мускули. Така е, да крия, така е. Да скоро спасих една баска в морето и тя ми вика, Аква Фики, много са ти големи мускулите, но гледам, че ти е малко риблето. Аз викам, януари месец, знаеш ли къв бахър е във водата? Но
така, слава да Бога, понякога бе търсят и мъже. Така ли? Един фолк певец веднъж ме поболи. Един фолк певец? Фолк певец ме поболи, веднъж ми казва: Аквафики, да прави ми хит. Отвърнах: аз съм супергерой, аз не съм магьосник Боце. Да сърце ми е тя. Накрая искаш ли да кажеш нещо на твоите фенове? Ами, господин Сурбахов, на феновете няма какво да кажа. Е, как нямаш? Но искам да честитя имения ден на баща си, Тони Стораро. Татко, да си жив и здрав. Останалото ще го взема от гръцките изпълнители.